ти знаеш, Боже, прости. Халелуя! Халелуя! Дойдоха братята. Нека да прочита. Брата Ариф от Кумнука. Брата Ариф тук. Брат Ерол е тук. Пастор Ерол. Брат Амет е тук. Брат Аско от Поморие е тук. Чакаме и други хора, но нека да дойдат, за да може да знаем как да действаме.